Днес съм тук да ти кажа нещо за позитивното мислене. Не кое да е позитивно мислене, а отрицателното позитивно мислене. И ако ме питаш защо държа тази лъжица, това е защото сега ще ти покажа как функционира то. Случва се нещо наистина кофти. Скапан си от работа. Не спиш. Не ядеш като хората. Айде, мисли позитивно. Всичко е за добро. Поне имаш работа. Тревожно ти е. Нищо ти няма, други са къде по-зле. Всичко е в главата ти. Скарал си се с баща ти. Ще мине. Те с възрастта стават такива. Зарязали са те. О, има много риба в морето. Само риба липсва, нали? Боли, тъжно ти е, страх те е и просто го поръсваш с брокат. Всичко е за добро. Ще мине. Мисли позитивно. Има по-страшни неща от раздялата ти. Позитивно на нещата. Другите могат, как ти не можеш? Но реално, гадостта си е там. Само, че вече е лъскава. И понякога, от безсилие и липса на вяра, че всичко може да се изчисти, се слага, че ни аз още гадория. Струва ли си? Това помогна ли наистина? О, как си? Здрасти. Благодаря, добре съм. Ами, ето, като сме най-зле, така да сме. Гледам позитивно на живота. Позитивното мислене е чудесно оръжие, но ако не е придружено с действие, с това да видиш какво има, с това да го пипнеш, с това да останеш до себе си и да преминеш през него, тогава си остава просто брокат върху гадост. Позитивното мислене не чисти вместо теб. Ти чистиш. И точно в това има истинска сила, че можеш да се справиш. Сега тук малко развалихме, ама нищо мислиме позитивно. А ти имаш тази сила, аз знам. Но не като се преструваш, а като преминеш през него. И тогава идва истинското. И тогава всичко се подрежда. Ти можеш. Ти избираш.